техническото задание на тези поръчки сме направили Криси, Миро, това мой пиар, и то Боян Пенераса на Сашо. Не, Сашо е на Славка Бузука. Да, на Славка. Аз съм го изгонил преди, когато бе главен секретар от мене, 60 000 лева събра за деца на сират и ги украднах. От мое име ги беше събрал. Дом Боянчо, криво гледа. И Ана Ирусчева. Дето тая... Той, аз къде съм, той не мога да се появи. Така че го си работил с... Него, аз изрично съм предупредил с такъв човек. Саша ме прати. Сашо. Ма да не ти го е пратил, бе. Не, аз Саша ти го пратил. Къв ти е Сашо да ти го прати? Но... Аз съм го изгонил, че ми украднал 60 000 лева, беше събрал за деца да си рачи от моя мъж, като главен секретар. И ги украднал. Тие са ли? Че ти го прати мъж градец. И Ани Русчева. Те са идвали и те казват, ние сме се разбрали. Труд 24 стандарта. Ама стандарт. Те го не може да се разберат. Ти си принципала. Аз затова казвам, че аз притеснение нямам, защото... Не е виновен, който яде баница, който му е дава. Нито са